Здравейте, много уважаеми брати и сестри! И днес продължаваме с изучаване на Свещеното Писание, така както ни е повелил Бог, за да сме наясно с този живот, какво правим на тази земя, какъв е смисъл на живота ни и ако нещо не е по Неговата воля, да го преподредим, така че да бъдем в синхрон с Неговия Божествен план за цялото човечество и индивидуално за всеки един от нас. От така известно време разглеждаме Деяния на апостолите, но всъщност, ако следите внимателно текстовете, които четем и разсъждаваме върху тях и се опитваме да ги тълкуваме каква стойност и значение имат за днешното ни време, трябва да видим, че това е делата на Святия Дух. Книгата е заглавена Деяния на апостолите, но всъщност това са делата на Святия Дух чрез апостолите. Същи този утешител, който Исус Христос казва: аз ще ви го изпратя, Духа на истината, той ще ви опътва на всяка истина и когато ние имаме контакт с Него, той ще ни каже всички тайни, за които се сетим да попитаме и да искаме, дори някои неща, които не знаем, той може да ни ги напомни, да ни ги изяви, така че да не бъдем в неведение за това, което се случва в нашия живот, а и така да говорим и да постъпваме, защото да излизаме с успех от проблемите, които трябва да решаваме, но и да положим едни прави пътища за Господа в бъдещи поколения. Нашите деца, внуци, правнуци и така, докато този свят приключи. Много хора се противопоставят, нали, за тази крайност на света. Казват, то минус безкрайност, плюс безкрайност. Да, това е човешкото предположение и затова няма никакви доказателства, докато Свещеното Писание, подчертавам, този документ на Господ, наречен Библия, Свещено Писание, ни информира, че този свят има начало, има и край. И в рамките на времето, ние, всеки един от нас, ще присъства точно на своето време, както Господ е определил, още преди сътворението на света, и трябва да извърши определени дела. Но ако ние нямаме водителство на Господ, в случая водителство от Святия Дух, който е като изпълнителен директор на Господ, и когато ние познаваме Неговата воля, Святия Дух ни води в този живот, дава ни думи на живот и съответно ги потвърждава с дела като отговор на нашите молитви. Така че това, което правим, има страхотна практическа полза за всеки един, първо от нас, второ за нас като общество и като човечество. Отговорността на християните е за всички хора по тази земя. Така както Исус Христос работеше, показваше, вършеше велики дела, проповядва, получава и ни дава мъдрост за този живот, как да излизаме от определените ситуации, за да може живота ни да стане такъв, какъвто Господ го е определил. Така че, нека да бъдем внимателни и да слушаме това, което Господ ни казва, защото още тогава от ранната църква, когато работиха апостолите, и това е книгата на Деяния на апостолите, виждаме как едни хора, които бяха назначени за свещеници, но всъщност не разбираха Божията воля и правиха хората, обикновените хора, да съгрешават. Защото свещениците и тогава, и днес имат определен авторитет, но ако те не са се покорили на този, който определя своята воля като меродавна и без алтернатива, и са приели други хора, друга воля, човешка воля или на други духовни същества,
които се противят и водят война с Божия план и с Божиите светии, тогава обществото ни има проблем. Ние трябва да знаем какво правим на тази земя и на кой служим. Когато Исус Христос го попитаха, но как да се молят ученици, защото те виждаха, че той се молеше постоянно, имаше постоянно общение, връзка със своя баща, той ги научи последния начин да казват. И това нещо, както беше за апостолите, така е валидно и за нас. Господи, да дойде Твоето царство и да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Е, в това се прославя нашия Създател. И ако ние искаме също да бъдем прославени, т.е. да приемем вечния живот, трябва да извършим Неговата воля, но преди това трябва да знаем Неговата правда и да я търсим така, както да търсим и Неговото царство. И всичко останало тогава ще ни бъде подредено, ще ни се прибави, ще ни се даде, така да се каже. И аз искам да върнем малко, тъй като ще четем от Деяния на апостолите 5 глава, но искам да върнем малко по-назад в 4 глава, когато Петър и Йоан и тези апостолите, които бяха заедно и влизаха в храма, изцелиха един човек, който от години не беше ходил, куц човек, който го слагаха там в вратата на храма да проси, и той очакваше, нали, да получи някакво дарение, нещо да му дадат апостолите, но апостолите, Господ беше им казал да ходят без пари, без портмонета, киси и така нататък, а просто да вършат това, което той им е дал. И когато този болен човек, сакатия човек, стоеше и чакаше да му дадат нещо и ги гледаше така втренчено, тогава Петър каза: злато и сребро, злато и сребро аз нямам и ние нямаме, но каквото имаме, това ти даваме. В името на Исус Христос стани и ходи. И стана чудото. И стана чудото. Какво чудо? Ами човека беше изцелен от своята немощ, стана, ходеше и славеше Бога, и в един момент от завист свещениците решиха, че тъй като те не могат да вършат такива неща, решиха, че никой няма право освен тях да изпълнява тази свещеническа мисля. Тогава, по това време, а то и сега е валидно това нещо, свещениците трябваше да бъдат лекари, да лекуват обществото. И от духовните, и от физическите недъзи. Това е Божия план. Казва, когато се разболееш, да идиш при свещеник. Когато Господ даваше законодателството на Моисей за държавното управление, така беше разпоредил. Човек, ако се разболее, да иди при свещеника. Свещеника да го прегледа, да отвори свещеното писание, човека, ако е вършил грехове, да проверят там какво е грешил, да се покае, и принасяха тогава жертва и човека се изцеляваше. И това беше ролята на свещениците. Освен да бъдат учители, да бъдат ръководители на обществото, свещеници означават святи хора, не някакви кръцилъщи и бандити, както е по наше време, а святи хора. Просто святи и непорочни пред Господ обаче, по неговата мярка. И тогава хората се изцеляваха. А в случая тези свещеници толкова бяха отстъпили, не само бяха отстъпили, но бяха стигнали до някаква абсолютна крайност, че разпънаха Исус Христос на кръста. И тогава те, как така, извикаха ги там апостолите, в коя сила, в чие име вие изцелявате и така нататък, заплашваха ги и им забраниха да говорят в това име. А всъщност, точно в това име, името на Исус Христос, е спасението на цялото човечество и изцелението на всички хора по този свят. Но свещениците не го разбираха това нещо. Тоест, те бяха някакви псевдосвещеници, които не изпълняваха функциите си, освен така, нали, да бъде парадно като един театър, вижте, на ние сме свещеници, вие трябва да ни се кланете, обаче не можеха да вършат това, което Господ им беше отредил, защото не бяха послушни на Святия Дух. Но когато дойде Святия Дух,
Той не дойде върху свещениците, а дойде върху тези прости рибари и те станаха апостоли и изцеляваха всякаква болест и всякаква немощ, така както правеше и Исус Христос. И тогава те ги повикаха, свещениците повикаха от Синедриона Петър и там Йоан и другите апостоли и им заръчаха да не говорят, нито да получават в Исусовото име. А Петър и Йоан в отговор им рекоха, право ли е пред Бога да слушаме вас, а не Бога? Кой трябва да слушаме? Вие на местото на Бога ли сте? Нас Господ ни казва какво да правим, дал ни е Святия си Дух и казва, идете там и сила ви давам, ще вършите чудеса и знамения, за да Господ да се прославя. И обаче те им забраняват. Право ли е пред Бога да слушаме вас, а не Бога? Разсъдете, защото ние не можем да не говорим, да не говорим това, що сме видели и чули. И те като ги заплашиха, свещениците, Синедриона там, главни свещеници, заплашиха апостолите отново, но ги пуснаха, понеже не знаеха как да ги накажат поради хората, людите, защото всички славиха Бога за станалото. Хората разбраха, а свещениците не разбраха, че един човек стои здрав и жив и той човек е на 40 години, толкова години е болен от рождението си и нали, не може да ходи. Сакат изведнъж става и придобива сила и почва да слави Бога и хората се радват. Една първична радост за изцелението. Вижте, това са думите на живот, които вярващите трябва да принасяме пред хората, да ги предлагаме хората да чуят и да бъдем свидетели за Господ и тогава Господ чрез Святия си Дух ще потвърждава нашите дела и нашите думи и нашите дела. Защото човекът, над когото се извърши това чудо на изцеление, беше на повече от 40 години. И като ги пуснаха, те дойдоха при своите си и известиха всичко, що им рекоха главните свещеници и старейшините, а те като чуха, издигнаха единодушно глас към Бога и рекоха. И пренасят една обща молитва, Владико, ти си Бог, който си направил небето, земята, морето и всичко, що е тях. Ти чрез Святия Дух говориш чрез устата на слугите ти, баща на Давида си рекал, защо си разяряват народите? И людите намислят суета. Опълчват се земните царе и управници се събират заедно против Господа и против Неговия помазаник. Това е цитат от Втори Псалом, който е записан там от Давидовите, Соломоновите псалми, записано за нас, ние да знаем за какво става въпрос. Че тези междуособици, тези граждански войни и войни в света ще се извършват, ще стават страшни неща. Царете ще се бият едни спрямо други. Той ще има война. Но казва, ето, земните царе се разяряват срещу народите, людите намислят суети и управници се събират заедно против Господа и против Неговия помазаник. Точно това се извършва в момента. И в наше време, но и тогава, когато те се молиха, защото свещениците гониха служителите на Исус Христос, който беше и тяхен началник. Той е началник, първосвещеник на всички свещеници. Само че те не бяха истински свещеници, но апостолите бяха, защото бяха лично помазани от Господ Исус Христос. И в 27 стих на 4 глава на Деяния на апостолите се казва, защото наистина Ирод и Понтийски Пилат с езичниците и израилите люди се събраха в този град против твоя свят служител Исуса, когато си помазал, за да извършат всичко, що твоята ръка и твоята воля определила да стане. И сега проче, погледни на техните заплашвания и дай на своите слуги да говорят твоето слово с пълна дързост. Не как да е, а просто с цялата си сила и душа да говорят това, което Господ им е дал да говорят. Не само това. Сам Исус Христос каза, че когато ще ви изправя пред царе и пред управници, тогава вие не си мислете какво ще говорите. Тогава в същия момент ще ви се даде, то същия той Святи Дух ще ви даде какво да говорите. Разбирате ли с каква мисия са натоварени не само тогавашните апостоли, но и днешните вярващи, които ние, които знаем това слово, знаем волята на Бога, трябва да я казваме и на царе, и на управници, и на законодатели, и на съдии, и на прокурори по целия свят. И затова Господ ни е дал тая сила, велика сила,
да бъдем изпълнени със Святия Дух и да говорим тази истина, въпреки техните заплашвания, въпреки тяхното неверие върх, въпреки отхвърлянето на Божието Слово, едни хора, които горят Библията, не признават ни свещеници, ни пророци, ни вярващи, ни свети, нищо. Но те трябва да чуят, защото това ще бъде свидетелството срещу тях, когато те отхвърлят Божиите думи на Божия съд, това ще им бъде предявено, че те не са послушали думите на живот, за които днес ние говорим и тогава си говориш. И не са ги приели за себе си. Така. И сега, Господи, погледни на техните заплашвания, дай на Твоите слуги да говорят Твоето слово с пълна дълз. Докато Ти простираш ръката си да изцеляваш и да става знамение чудеса чрез името на Твоя свят служител Исус. Вижте, ние трябва да говорим, а този, който изцелява и простира ръката си хората да бъдат здрави, т.е. да изпразним всички болници от всички, които присъстват в тях болни. Днес това е с пълна сила валидно. Ей, това са тези думи на живот, за които Святия Дух ни дава, за да може да говорим. Разбира се, това е волята на Бога. Защото чрез тези думи ние изявяваме наистина Господи да бъде Твоята воля. Изявяваме волята ми, хората трябва да се съгласат с тая воля и като награда Господ извършва чудеса и знамения и изцеление, за да докаже, че това, което Той е казал и казва в момента, е в сила. И то е полезно за нас. И като се помолиха, потреси се мястото, стана земетресение. Вижте каква молитва. Земетръсна молитва. Ако ние не го прочетем тук, ние няма да имаме тази информация за тези неща, които Господ върши. Хората трябва да се стреснат. И това е един от начините. Когато става земетресение, най-вероятно някои хора се молят, а други хора трябва да бъдат разтърсени и да се обърнат към Бога. Когато стане земетресение или война, или каквото и да е бедствие, това е единственият начин хората да ударят спирачки в този живот на глупостите си и да се обърнат към своя Създател и да кажат: Господи, какво става? Това е момента на обръщането. И като се помолиха, потреси се място, вижте каква е дързостна молитва. Дори молитвата им е дързостна. И Господ слуша такава молитва и потвърждава словото си с земетресение, за да може хората да се стреснат и да чуят, че има и них хора, които са истински вярващи. За разлика от старейшини, политици или някакви свещеници, които се пишат на свещеници, ченгисари или назначени по не знам какъв си начин. Вижте, има и истински свещеници, които Господ назначава. Апостоли, пророци, благовестители, пастири, учители. И това са службите, които Господ дава. Отделно са, чрез Святия Дух Той дава дарби на говорене с мъдрост, съзнание, изцелителни дарби, пророкуване, говорене на разни езици с цел хората по целия свят да чуят, разпознаване на духове, вършене на велики дела. Вижте, това дава Святия Дух. И когато стават изцеление, не тези святи хора, апостолите там, дали са просто вярващите, вършат това, което е заповядал Господ. Те говорят тези думи на този живот, а Господ потвърждава със знамение. Ето, ето и казва: Сега, Господи, погледни на техните заплашвания и дай на своите слуги да говорят Твоето слово с пълна дурз, докато Ти простираш ръката си да изцеляваш и да става знамение чудеса чрез името на Твоя служител Исус. И като се помолиха, ето това е молитвата, потреси се мястото, ето това е погледни на техните заплашвания. Като те заплашват, Господ прави земетресение да спрат да заплашват тези, които говорят истината, от която ние всички се нуждаем. Каза ли Господ? Този духа, Святия Дух, Святия Дух е свят дух. Той ще изобличи целият свят за грях. И потвърждение на това, че хората вършат грехове, Господ прави земетресение. Но трябва да има и молитва на светиите и Господ да ги чуе, за да може да предупреди тези невярващите и гонителите на църквата и на тези, които вършат Божията воля, светиите, да могат да се освестят, да се покаят и да се обърнат към Господ.
Така, потреси се място, където бяха събрани и всички се изпълниха със Святия Дух и с дързост говориха Божието Слово. И множеството на повярвалите имаше едно сърце и душа. Е, колко пъти аз да го обяснявам, че единственият начин ние да живеем в единодушие, това е да имаме този Святия Дух в себе си. Един Бог, една вяра, едно кръщение. Единодушие означава да сме в Святия Дух всички. Всички. И тогава Господ ще върши знамения и чудеса и тогава ще се случи това, което Господ е определил, да дойде благословение върху нас, децата ни и бъдещите поколения. И ето, множеството на повярвалите имаха едно сърце и душа. За съжаление, сега християнството е страшно разделено, защото ние не искаме да се покорим на Святия Дух. Като наведем главата и да кажем: Господи, да бъде Твоята воля. Които се покоряват на Господ, тях Господ изпълва с Духа си, със Святия си Дух и им дава да вършат чудеса и знамения, изцеление, да пророкуват и така нататък. Но няма как да стане това нещо, ако хората не се покаят и не бъдат покорни на Божието Слово, на Божието водителство. За да бъдем всички братя в единодушие. И множество на повярвалите имаха едно сърце и душа, и ни един от тях не казваше, че нещо от имото му е него, но всичко им беше общо. Тогава, вижте, когато Святия Дух, когато е в хората и хората живеят в единодушие, ти тогава не можеш да дърпаш нещо за себе си. Абе, аз да си взема така нещичко, нали? Не, всичко е общо. Ако някой е гладен, храниш, ако няма подслон, ако няма облекло, това е истинското християнство. Тогава няма да има убийства по пътища, няма да се водят войни, но няма да има и болни, няма да има затвори, защото те се обезмислят. Когато хората живеят в единодушие, в този един дух, Святия Дух, тогава ние разбираме, че сме Божи деца и трябва да вършим волята на Бог, като изявяваме Божията любов. Тоест, това, което Господ казва: първо, бъдете святи, както аз съм свят, т.е. това е да бъдеш изпълнен със Святия Дух, но и да вършим добро, и имаме дела на любов, когато снабдяваме на нуждите на тези, които нямат. И ето казва: всички повярвали имаха едно сърце и душа, и ни един от тях не казваше, че нещо от имото му е него, но всичко им беше общо. И апостолите с голяма сила свидетелстваха за възкресението на Господа Исуса. И голяма благодат почиваше над всички тях. Е, това е модела на ранната църква, която ние трябва и днес да осъществим. И не разни политици да се упражняват тук с говорени, да се правят на велики, да пишат закони. Не, законите вече Господ ги е написал. Но тук трябва да стане промяната във всеки един човек, когато чуе, че Господ съществува, че го има, че Той е направил този свят и дал си е мярката, стандартите на нашите човешки взаимоотношения, като чрез своето слово, т.е. неговата законова уредба за този свят, тъй като неговата правда е вечна правда, тя е непроменима и ние трябва да я приемем, да приемем неговата конституция, 10 Божи заповеди и това да бъде стандарта на човешките взаимоотношения. Тогава хората ще ходят в любов. Няма да има кражба, няма да има лъжа, няма да има прелюбодейство, няма да има убийство, няма да има пожелание за чужденист. Ще уважаваме родителите, ще уважаваме Господ и така ще живеем под тази благодат. И голяма благодат почиваше на всички тях. А те свидетелстваха за възкресението на Господ Исус. И никой от тях не беше в лишение, защото всички, които бяха стопани на ниви или на къщи, продаваха ги и донасаха цената на продаденото и слагаха я при нозете на апостолите и раздаваше си на всеки го според колкото имаше нужда. Е, някои хора се опитаха, тъй като марксизма е от Маркс, и Ленин, нали, приема тази идеология и се опитва да направи комунизъм, преди това социализъм, където всички да имат общо и никой да не бъде в нужда. Разбирате ли къде е коренчето на това човек за човека да бъде брат и всичко да имат общо? Това е откраднато от Библията. Маркс, неговите родители, дядовци са били равини
И той е слушал в синагогата за всички тези неща, за Божията правда, за Божията любов и че всички, ето, всичко, всички, които бяха стопани на ниви или на къщи, продаваха ги, донасаха цената на продажба и слагаха ги при нозете на апостолите и раздаваше се на всеки го според колкото имаше нужда. Ето го, комунизма построен. Така Йосиф, наречен от апостолите Варнава, което значи син на увещание, левит, родом кипрянин, като имаше земя, продаде и донесе парите и ги сложи пред нозете на апостолите. Този човек, който е роден в Кипър, може да е еврей, но може да е грък. Не знаем, не ни се докладва, но все пак той е там в Израел, той е вярващ, и той също това нещо прави като пример. Само, че има и негативните примери, за които пише в Свещеното писание, за които днес ние ще четем. От Деяния на апостолите, 5 глава. И някой си човек на име Анания с жена си Сапфира продаде имот. И задържа нещо от цената, съзнанието на жена си и донесе една част и я сложи пред нозете на апостолите. Тоест, продаде там нещо от имота си, нали, и той да бъде като другите, само, че не го даде всичко. Той е така за всеки случай. Нали? Бели пари за черни дебе. Аз така, нали, давам там, нали? Обаче нещо да си има за мен. А Петър рече, вижте, апостол Петър, движим от Святия Дух, за когото няма никакви тайни, чути какво направи и какво изговори. Четем от Деяния на апостолите, 5 глава, 3 стих. Петър рече, Анания, защо изпълни Сатана в сърцето ти, за да излъжеш Святия Дух и задържиш от цената на нивата. Ето го това слово на знание, което е от Святия Дух. Вижте как дарбите на Святия Дух се потвърждават. Това, което говорихме първо Коринтино, посланието на апостол Павел към Коринтската църква и то първото послание в 12 глава, той изброява тези 9 дарби на Святия Дух. Когато Святия Дух е в тебе, ти получаваш слово на знание. Неща, които няма как да ги знаеш, но Господ ти ги изявява и ти ги казваш на този, който трябва. И изобличаваш, Господ изобличава чрез Святия Дух целият свят, чрез апостолите или вярващи. И този Святи Дух вече е 2000 години на наше разположение. И които се покоряват на Господ, имат този Святи Дух и знаят всяка истина в този свят. Представете си едни такива хора, да управляват нашата държава, ако щете и целия свят. Дали света няма да бъде по-различен? Дали света, хората няма да са по-добри? Дали тогава ще има войни? Дали ще има крадци, бандити, разбойници? Той казва някаква информация, му изявява, която само тези двамата, Анания и Сапфира, знаят. Но Светия Дух знае. И апостол Петър, движим от Святия Дух, казва, Анания, защо изпълни Сатана сърцето? Ето го другото действащо лице, този, който е антихриста. Както имаме Христос, спасителя на света, помазания да спасява, така имаме и Сатана, който е баща на лъжата и човекоубиец. И чуйте какво стана, когато послушат хората този баща на лъжата. Защо Сатана изпълни сърцето ти да излъжи Святия Дух и да задържиш от цената на нивата? Докато стоеше непродадена, не беше ли твоя? И след като се продаде, не бяха ли парите в твоя власт? Защо си намислил това в сърцето си? Не си излъгал човеци, но Бога? Вижте, за Святия Дух няма тайн. Затова не е изпратен. И това е силата, която е дадена преди 2000 години и всички, които вярват в Господ и се подчиняват, покоряват се на това слово, на Божията правда, ще имат този Святи Дух и ще говорят истината. Ей, това са истинските служения. В случая апостола изпълняваше, апостол Петър изпълняваше ролята на пророк, който знае нещата, говори от Господ. Няма значение дали е учител, пастир, благовестител, апостол, той пророкува от името на Господ и казва, ето, ти не си излъгал човеци, като задържа чаш от цената, но си излъгал Бога. Опитва се да лъжиш Бога, за когото няма никакви тайни. Ние сме толкова явно открити за Него, че Той просто знае дори мислите ни. И не случайно Той казва, за всяка дума, която кажем, ще отговарям.
Всеки човек, каквато и дума да каже, даже и празните думи ще отговаря. И Анания, като слушаше тия думи, какво стана? Падна и издъхна. И голям страх обзе всички, които чуха това. Заплатата на греха е смърт. Особено в този сублимен момент, когато Исус Христос, свещеници са го разпънали на кръста, апостолите вече са приели щафетата и почват да вършат, почват да свидетелстват за Господ, като вършат знамения и чудеса и проповядват и благовестват и получават хората, Святия Дух почва да действа, но някои хора решават да шикалкават. Всички хора така правят в света, да се дръпна аз нещичко за мене. Не, пред Господ или работиш на 100%, защото Той няма, това е посвещението на Господ. Не можеш да бъдеш, малко и в света, малко и с Господ. И затова Господ, когато Исус Христос казва, че приятелството със света е вражда с Бога, е точно това нещо означава. Когато ти повярваш, ти не можеш да не бъдеш на 100% посветен на този, който изпълва всичко във всички. И този, който е пътя, истината и живота. Защото всичко е от Него, чрез Него и за Него. И така, Анания умира заради лъжаци. И по-младите мъже станаха, увиха го и го изнесоха и го погребаха. Ако си минаха около 3 часа, влезе жена му, без да знае за станалото. А Петър го попита: кажи ми, за толкова ли продадохте нивата? И тя рече: за толкова. И Петър рече: защо се съгласите да изкусите Господния дух? Ето и нозете на тия, които погребаха мъжете са на вратата и ще изнесат и тебе. И тя на часа падна до нозете му и издъхна, а момците, които като влязоха, намериха я мъртва и изнесоха я, те я погребаха до мъже. Бате и сестри, това е страхотно предупреждение, че и днес такива неща се случват и хора се отиват от този свят без време, защото се опитали да излъжат Бога. Заплатата на греха е смърт. Какво е грях? Греха е беззаконие. Който върши грях, върши беззаконие. Защото грехът е беззаконие. Това е дефиницията за грях. Не можеш да нарушаваш Божията правда, в случая да изговаряш някакви лъжи и да останеш праведен. Няма как. Всяка една Божия заповед е Божия заповед. И това е правда, която е ненарушима правда, която е вечна правда, не подлежи на подмяна. Всичките 10 заповеди, които Господ дава, са без алтернатива. Не могат да бъдат променени, отменени от който и да е човек. Сам Господ също не променя, защото Той е същия. Той не се променя. Аз Господ съм същия. Вчера, днес и увек. Аз Господ не се изменям. Тоест Неговата правда е същата, каквато е била в сътворение, от сътворението на света, по времето на Моисей, по времето на апостолите, Исус Христос. Той си е същия. И днес е същия. И затова е написано това свещено писание за поука за нас, които сме стигнали последните времена. За да не шикалкавим, за да не се опитваме да лъжим Бога. Ти мислиш, че като лъжиш хората и си ги излъгал, но Бог не можеш да го излъжиш. Човек може да се подведе. Но ако този човек е апостол или е кръстен със Святия Дух, той има информация за ти дали говориш истината. Многократно аз повтарям, че Исус Христос подчерта: ще приемете сила, когато дойде върху вас Святия Дух и ще бъдете свидетели за мене до краища на земята, като почнете от местата където. И този Духа на истината ще ви опътва на всяка истина. Тоест, хора, които имат Святия Дух, не могат да бъдат излъгани. И ако някой се опита да ги излъжи тях, той не лъжи човеци, а се опитва да лъжи Бога. Изкусява духа на истината. А той е духа на истината. Той не може да се промени. Нещо повече. Който похули Святия Дух, казва, няма да бъде простено нито в този свят, нито в бъдеще. Вижте, за това е толкова важно този празник Петдесетница, да го отбележим, за да може и по нашето време ние да бъдем изпълнени със Святия Дух, но и когато говорим тези думи, на тези делата на апостолите, това са делата на Святия Дух, в началото аз подчертал, да знаем, че там не може да се лъжи, защото Святия Дух е духа на истина. Той ще ни опътва, ще ни показва, ще ни изявява всяка истина и по този начин ще изобличи света за грях, за правда и за съд.
И така. Падна до нозете му и издъхна и я погребаха до мъже. И голям страх обзе цялата църква и всички, които чуха това. А чрез делата на апостолите ставаха много знамения и чудеса между людите и те всички единодушно бяха в Соломоновия трем. Чуйте, апостолите са едни хора, които са избрани от Господ, той ги е помазал и им е дал Святия Дух да говорят и да вършат Неговата воля. И за това стават тези, чрез тяхните ръце, много знамения и чудеса. Днес това трябва да се случи с нас. Стига да вярваме. Затова правим тези уроци по вероучение, за да имаме тази информация, да я приемем в сърцата си, в умовете си и да я направим наша движеща сила за смисъла на света и това, което ние трябва да правим на тази земя, движими от Святия Дух. И това е начина да изградим Божието царство на тази земя. Както казва апостола, Божието царство не идва, защото така се забелязва. То е между нас. Със Святия Дух ние се вграждаме като в един дом, като едно стройно здание, като живи камъни в дома на Бога. Това е делото на Святия Дух. Това е да изградим Божието царство. И те бяха единодушно, чуйте, в един дух в Соломоновия храм. Това е в трема в Соломоновия трем, това е в храма тогавашния, по времето на който беше Исус Христос. 13 стих, четем от Деяния на апостолите, 5 глава. А от другите никой не смееше да се присъедини към тях, людите обаче ги величееха. Вижте, хората ги беше страх. Те, които бяха велможни там, големите, старейшините, нали, свещениците, те видяха, че тук няма лабово. Ай речеш да излъжиш нещо, да направиш нещо неправедно и моментално умираш. Ей, това е Святия Дух. Представете си едно общество, където няма лъжа, няма кражба. Това ни предизвиква днес Господ. Да живеем в такова общество. Без лъжа, без кражба, без убийство. Но разбирате ли, че това означава, че няма да има войни? Че няма да има болни? Всички ще бъдат изцелени. Ей, това са думите на живот, които ние трябва да знаем, но и да възпроизведем пред хората като свидетелство за Божията правда и за Божия съд. Но най-важното за Божията любов. И още по-големи множества повярвали в Господа мъже и жени се прибавиха. Те, които повярваха, те се присъединяваха. Другите, дето се колебаеха, дето си мислеха, сега, вие какви сте бе, тук откъде на къде проповядвате, нали? Ние не сме ви разрешили. Това го правиха главните свещеници и старейшините в Синедриона. Така, защото даже изнасяха, чуйте какво се случва, така, защото изнасяха болни по улиците и ги слагаха на постелки на леглата, тъй като заминаваше Петър, поне сянката му да засегне някого от тях. Представете ли си, върви апостол Петър и хората покрай него и сянката им, като мини, сянката на апостол Петър и на апостоли, като мини върху болните и те стават и скачат и славят Бога за изцелението си. Вижте, на някои може да им се сторят много странни тези неща. Но вижте, това е Святия Дух, това е Господ. Понеже Господ не обича и Той иска святи хора да управляват, Той е свят. Защо ги говорим? Че ние трябва да вземем тази ръста на мярката на Христовата пълнота. Да облечем Божията праведност, Христовата праведност и да живеем по този начин без да се грешаваме. Като знаем мярката, пълнолетно мъжество, ръста на мярката на Христовата пълнота, какъвто беше Исус Христос, ние християните трябва да бъдем такива. Не може християнин да лъжи, да краде, да прелюбодейства или да извърши каквито и да е светостатски неща, за да осквернява Господ. Не можем да извършваме светотатство. Тоест, да се кланяме на някакви идоли, на картинки, да нарушаваме почивния ден или празника по случай сътворяването на небето и на земята, да не изговаряме на празно името на Господа, да не пожелаваме чужди неща. Вижте, един Бог, една вяра, едно кръщение. Господ и днес държи за своята правда
да я има по света. И тези хора, които биват кръстени със Святия Дух, разбира се, преди това с вода, за покаяние от греховете, това са хората, наречени светии, които пазят Божиите заповеди, имат вярата в Исус Христос. И това са хората, които ще влязат в Божието царство. И ще живеят вечно. Имаме шанса да го направим. Дори и сега ще се случва същото нещо. Като вървиш по улицата, ако си пълен със Святия Дух, разберете ли, така както Исус Христос беше пълен със Святия Дух и който се докоснеше до Него, биваше изцеляван и казва, дори по-големи неща от това ще правите. Вижте, сянката на Петър е изцелявал болни. Само като мине сянката му и хората стават и славят Бога, защото са здрави. Вижте какви думи на живота. Събираше се с него и множество от градовете около Йерусалим и носиха болни, измъчвани от нечисти духове и всички се изцеляваха. Чуйте, всички се изцеляваха. Те хората отиват, защото вярват, защото искат да бъдат здрави. И като чуят, че някъде стават такива неща, те отиват там. Отиват, защото всеки иска да бъде здрав. Никой не иска да бъде болен. Само че има и определена цена. Приемаш това, което Господ е казал, приемаш Божията правда, приемаш Исус Христос за твой цар и господар. Господ означава господар. Исус Христос да управлява живота ти. Това е истинското християнство. А не да слушаме разни бесовски учения тук и да се кланяме на картинки, на идоли и така нататък. Защото Бог е Бог ревнив. И Той не дава духа си на който иде. Той знае на кой да даде духа си. Той познава истинските намерения на сърцето на човек. Вътрешното убеждение на човек. Той Господ знае. Казва, не вие избрахте мене, аз избрах вас. Само, че искам от вас да ме послушате. Да бъдете святи и съвършени пред мен. И тогава всички тези неща ще стават чрез вярващите. Така, носиха болни и измъчвани от нечисти духове и всички се изцеляваха. Тогава станаха първосвещениците. И веднага, ето, дявола си, Сатана се активизира. Той си има свои служители. Кои? Първосвещениците. Ама днес е същото нещо. Те, които са определени да водят църквата, в един момент, ако ти почнеш да пророкуваш и да вършиш велики дела, те ще кажат, чакай бе, ние не сме те назначили. Кой си ти? Значи, нищо ново по слънцето. Всяко ново нещо е добре забравено старо. И затова в църквата има различни деноминации и които са скарани. Православни срещу католици, католици срещу православни, срещу протестанти и така нататък. Не, ние всички трябва да бъдем кръстени на Святия Дух и да няма никакво разделение. И всички да бъдем такъв, какъвто е бил Исус Христос. Тогава ще сме истински християни и се случват тези чудеса и знамения. Но ето, станаха първосвещеника и всички, които бяха с него, съставляващи садукейската секта и се изпълнени с завист. Изпълнени с завист. Ето го проблема. Как така, бе? Ние сме тук първосвещеници, старейшини, главни свещеници. Как така? Вие някакви рибари. Тук нарекли себе си апостоли, ще вършат чудеса. Та дори като минават по улиците и от сянката хората се ликуват. Откъде на къде? Завист. Нищо повече. Ето го, пише го. Изпълнени със завист. Какво направиха? Туриха ръце на апостолите и положиха ги в обща тъмница. Но Господ си има план за тези хора. Те трябва да вършат Неговата воля. И какво става? Четем от Деяния на апостолите, 5 глава, 19 стих. Но ангел от Господа през нощта отвори вратата на тъмницата, та ги изведе и рече. Идва през нощта един ангел, отваря там, за него няма заключени врати, никой не може нищо да заключи, никаква електронна система и защита не може да устои пред тези ангели, които имат информация за всичко в този свят. Те са участвали в сътворяването на този свят. Та дори и най-тайните и секретни неща и брави и ключалки всичко отварят. Ето, идва ангела, ги извежда ги от тъмницата, обаче им казва: идете, 20 стих, на Деяния на апостолите, 5 глава, 20 стих. Идете, заповед, застанете в храма и говорете на людите всичките думи на този живот. От тук е и заглавието на днешното ни разсъждение. Думи на живот. Говорете ги думи, тези думи на този живот. Брати и сестри, днес това е посланието към нас. Идете и говорете на всички хора, защото края на този свят ще настъпи, когато всички чуят. И това благовестие на царство ще бъде проповядване до краища на земята.
И тогава ще дойде свършекът, когато ние сме си свършили работата, изпълнили сме заповедта на Господ. Идете и получавайте, проповядвайте. Е това Евангелие, тази блага вест, тези думи на този вечен живот, че Исус Христос ни изкупи от нашите грехове и ни направи праведни чрез своята кръв и Той ни дава тая сила да свидетелстваме за Него. Разбира се, Исус Христос казва, покайте се, оттам тръгва всичко. Като се покае човек и Господ почва да подрежда пътя му. И тогава става вярваш, и тогава става служител на Господ и не може да малко в света и малко с Господ. Не. Ставаш е като апостолите. Тръгват, оставят всичко, бизнеси, работи и отиват да говорят на хората тези думи на този живот, защото ние сме много повече в края на времената, отколкото преди 2000 години, когато Святия Дух и Господ работиха по земята чрез апостолите. Днес ние сме много по-близо до края на света и има много повече работа и много повече хора трябва да се включват в това общо дело, за да разнасяме думите на този живот. И те като чуха това, насънване влязоха в храма и получаваха. И първосвещеника дойде, они, които бяха с него, като свикаха Синедриона и цялото старейшинство на израелитяни, те пратиха в тъмница да доведат апостолите. Синедриона, това е свещеният съд в Израел, който се председателства от първосвещеника, главните свещеници и те обвиняват. И какво обвиняват? От завист. Че те, апостолите, вършат чудеса, пък те не ги вършат. Кои сте ви? Откъде на къде? Ние не сме ви разрешили. Ама вижте, днес е същото нещо. Вие представите ли си, тръгнат днес и ние хора, кръстени със Святия Дух, и какво ще прави здравната каса? Защото хората от болници ще бъдат изцелени. Разбирате ли за какво говоря? Няма да има болни хора. Просто няма да има болни хора. Ей, това вършат тези думи на живот. Изпращам словото си и то няма да се върне при мен празно, но ще извърши това, за което го изпращам. Представете си, празни затвори, празни болници. Всички хора здрави и читави са съвършено здрави. Ей, това иска Господ. Само, че някой трябва да чуе, някой трябва най-напред да ги изговори тези неща, да ги обясни на хората и хората всеки да се покая, да се обърне към Господ и който бъде покорен, Господ ще го изпълни със Святия си Дух и тогава ще станем едно царство от свещеници, от святи хора, които ще управляват целия свят. Разберете, това е смисъл. Затова, когато казва Исус Христос, ще ви направя ловци на човеци, т.е. ние ще хващаме хора за Божието царство, за вечния живот. Това е да бъдат ловци на човеци. От рибари да ловят риби, той ги направи да ловят хора за Божието царство, за да могат всички хора да живеят вечно. Без болите, без болести, без войни, без проклети, без такива лоши неща. Вижте, ей, това са думите на този живот, които трябва да говоря. И те като чуха, насъмвани влязоха в храма и получаваха. И първосвещеника дойде и они, които бяха с него, и като свикаха Синедриона и цялото старейшинство на израелитяните, пратиха в тъмница да доведат апостолите. Само че тя ги няма. Вижте какво става. Той през нощта ангела ги пусна. 22 стих. Но служителите, като отидоха, не ги намериха в тъмницата и върнаха се, та известиха, казвайки: тъмницата намерихме заключена твърде здраво и стражарите да стоят на превратата, но като отворихме, не намерихме никого вътре. И те са в стрес и потрес там. 24 стих. А началникът на храмовата стража и главните свещеници, като чуха тия думи, бяха в недоумение поради тях, та се чудиха какво ще последва от това. Но дойде някой да им извести: ето човеците, които турихте в тъмница, стоят в храма и получават людите. Вижте, Господ е промислил, ма няма затвори, ма няма храмова стража, ма няма първосвещеници, които да спират Божието дело. Първосвещеници, които да разпъват втори път Исус Христос на кръста, като не иска да слуша това, което Той говори. Затова Господ се обръща към обикновените хора. Исус Христос не отиде при свещениците, макар че им беше пример, за да видят, да чуят, че може и без тях. Казва, брадвата лежи при дървото и то, който не дава плод, ще го отсече. И това става. Лъжиш Господа, умираш. Заблуждаваш хората. Същото нещо. Това е грях. Всички хора
Начело със свещеници трябва да вършат Божията воля, да слушат Божиите думи, да бъдат подвластни на водителство на Святия Дух, защото има страшно много работа и страшно много хора трябва да чуят. Вижте, в самата ни държава, държавата ни управляват едни хора, които ни за Господ са чули, ни за Святия Дух, нито за Божиите закони, нито за Божията правда. И вижте докъде се докарахме. Ще ни вкарат във война. Всеки момент, вижте какво става в света, ври и кипи, трепат се, биват се хората. Все пак добре, че има вярващи хора да задържат действието на тези нечестиви силите, да не ни вкарат и във война. И нека да се молим всички, Святия Дух да слезе и да обърне всичките тези управници, да чуят тези думи на вечен живот, думите на този живот, думи на живот, чуйте, за да не вършат глупости, да не извършват грях, да подвеждат хората и да го заблуждават, като го отклоняват от правите Божи пътища и те никога няма да стигнат до познание на истината, ако ни послушат тези думи на живот. И така, намерихме тъмницата заключена, но човеците ги няма там, а те стоят в храма и получават. Господ изпраща и ангелите си в помощ на те, които му служат. Колкото и странно да звучи. Ангелите са Божии служители, определени да ни помагат в Божието дело. Тогава отиде началника със служителите и ги доведе обаче без насилие, защото се бояха от хората. Да не би да ги замерват с камъни. Защото хората виждаха, че тези хора имат по друг начин говори. Точно както говореше Исус Христос. Казва Исус Христос, не говореше с Божиите думи, но не беше като думи като от тяхните книжници, тяхните свещеници. А говореше с власт. С власт, защото Божиите думи са думи на власт. Думите на живот са думи на власт. И като ги доведоха, поставиха ги пред Синедриона и първосвещеникът ги попита, казвайки, строго ви запретихме, забранихме да получавате в това име. В кое име? В името на Исус Христос. В името на Исус Христос и днес стават чудеса. Но още тогава, свещеници забранява да се говори в това име. Същите, които разпънаха Исус Христос. Но ето, напълнили сте Иерусалим с ученици и възнамерявате да докарате върху нас кръвта на този човек. А кой беше он е там под кръста, дето, когато Пилат каза, аз не намирам вина в този човек? Тогава е същите свещеници, първосвещеници и там фарисеи, садукеи казваха, кръвта му да бъде върху нас и върху децата ни. Представете ли си какво проклятие си нанесох? И днес те продължават. Ето тук пише, ще докарате кръвта на този човек върху нас. Ами като не искате да се докара тая кръв върху вас, то послушайте какво ви казва. Защото той говори. Исус Христос казва, Святия Дух ще взима от моето, ще ви известява. И точно това правиха и апостолите, движими от Святия Дух. А Петър и апостолите в отговор рекоха, подобава да се покоряваме на Бога, а не на човеците. Чуйте, на кой се покоряваме? На човеци или на Бога? Подобава, редно е да се покоряваме на Бога, а не на човеци. Ако ще да са министри, президенти, съдии, върховни, прокурори, свещеници, патриархи и така нататък. Ако те не върват в Божите пътища, не говорят тези думи на тези живот, ние трябва да се покорим на този, който говори истината. Духа на истината. Бог на бащите ни възкреси Исуса, когато вие убихте, като го повесихте на дърво. Него Бог възвеси до десница си в началник и спасител да даде покаяние на Израиля и прощение на греховете. По същия начин Исус Христос, неговото действие се простира не само върху евреите, израелитяните, а върху всички хора на този свят. Всеки, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. И ще получи от тези думи на живот и ще получи живот и здраве и благословение и върху него и върху децата му до 1000 поколения. И ние сме свидетели на него за тия неща, както и Светия Дух, когато Бог даде на уния, които му се покоряват. Ето, Бог изпраща Святия си Дух върху тези, които му се покоряват. Това е думата. Господи, да бъде Твоята воля. Еми да, ама аз ще задържа част от цената там на нивата или каквото и да е. Господ ще каже, иди говори на еди кой си. Еми аз ще идам, ама днеска нямам време, защото имам бизнес. Тук трябва да изкарам някой лев тук, нали, алъж, вириш. Не, не, ти каже Господ, зарязвай там рибарлъка, нали, или занаята си, работи, тръгваш и говориш за Господ.
тогава единствено, когато ние се покорим на Господ, Той ще ни изпълни със Святия Дух, за да вършим Неговата воля, за да дойде Неговото царство. А те като чуха, късаха си от яд и възнамеряваха да ги убият. Е, как бе, тези хора вършат велики дела, чудеса от Господ вършат, говорят. Как така? Но един фарисей на име Гамалил, законоучител, почитан от всички люди, се изправи от Синедриона и заповяда да извадят вън от апостолите за малко време. И речи на събора: израелитяни, внимавайте добре какво ще направите на тия човеци, защото в предишните дни въстана Тевда, дава някакъв пример, съдебна практика, представяше себе си за голям човек, към когото се присъединиха около 400 мъже на брой, който беше убит, и всички, които му се покоряваха, се разпиляха и изчезнаха. Това е покорството на човеци. След като възстана галилеянинът Юда през времето на записването и отвлече след себе си някой от людите, той загина и всички, които му се покоряваха, се разпръснаха. Дава две такива свидетелства от съдебната практика на Израел. А той е израелев учител, който учи хората на право. Тогавашното право. И сега ви казвам, отеглете се от тези човеци и оставете ги, защото това намерение или това дело, ако е от човеци, ще се повали. Но ако е от Бога, не ще можете да го повали. Пазете се да не би да се намерите в и богопротивници. Същия този Гамалил, това е учителя на бъдещия апостол Павел. Той беше израснал и беше учил законите на Бога от апостол Павел, от този учител Гамалил. Един мъдър и разумен човек. И той казва, това, което послушайте, това, което ако е от Бога, ще устои, ако не е от Бога, то ще се разтури цялата работа. И затова ги дава тези примери. И те го послушаха, и като повикаха апостолите, биха ги, въпреки всичко, и заръчаха им да ни говорят в Исусовите име и ги пуснаха. А те си отидаха от Синедриона, възрадвани, задето се удостоиха да претърпят опозоряване за Исусовото име. И ни един ден не престанаха да получават и да благовестват в храма и по къщите, че Исус е Христос. Тоест, това са тези думи на живот, които ние трябва да разпространяваме. Това е нашата отговорност, нашето задължение. Да идем да кажем на всички хора по целия свят: Исус Христос е Господ. И Той царува. Царува. И трябва да царува и в нашите сърца, в нашата държава, и както се царува в целия свят. И в крайна сметка той ще дойде и ще съди всички хора, които му се противат. Така че, нека да се покорим на Господ Исус Христос, и когато Святия Дух ни говори и хора говорят от свещеното писание, да ги послушаме, за да вършим Божията воля, за да дойде и Неговото царство. И така, благодаря ви, че бяхме заедно. Господ да ви благослови, да ви опази, да бъде с вас, с децата ви, с бъдещи поколения, и нека всичко, което вършим, нека бъде за Божия слава в името Исус Христос, сега и във века. Амин.